ляво крило, пак подсети. С римите винаги зети за най-различните сюжети. Пред нас няма парапети, няма граници и норми. Изкривеният ни арт прави ма някакъв зомби. Хард рап обилно подплатен с бунтове в опушената зона. Печелим всички рундове и много път го казах, че правиме си рапа и не искаме пара. Но ако падне, ще бъде добре дошла. Не искаме монопол, искаме да има рап и културата да е вечно жива. Във всеки наш град, във всеки наш град. Защото рапът трябва да чупи и да руши, защото това е музика за хора с или без пари. А те слушателю, поздравявам те с нашите тракове. Оставям те да чуя следващите залпове. Как се прави, показвам. Който не може набързо го отказвам. Преди рек, не с хека, същия дел се смазвам. От сутрин напушени му три стила, на които рути не надути. Знаеш, че сме не чурал. Не веднъж си ни чувал или виждал. Всеки рапира и пише, не е някакво случайно клише. Ами ежедневието, как ти променя поведението. Отражението на откровението на всеки тип. Учано гутницата, стила от улицата, директно столицата, музиката за хорицата. Преживели патили фенове, чието глави са се клатили на такива ритми, предизвикващи аритми. Ха! МС-та необуздани, столични брани от обществени и неотлични драми. Се възмущаваме с думите, както даряваме, така и не прощаваме. А за прощаване от гореща стомана сковаваме това хард рап и трещаваме. Защото аз и моите хора сме стрики on point. Дали ще върна следващия джойнт? Еми да, дай-ка чака и не хуй в кръга. Здраво мачка, щита, каси, баси. Положението взима, че се подкласи. Е баси, теореми написани. Мятаме в кошчето всички рапъри внирисани. Изпети песни, земи лириките, пресни, десни, прави в лицето ти като крушета. От каската заедно с още две братлета. Гласът на софийските улици взривява ушните канали, точно както подобава. Цигарата фана и взе, че изгоря. Ако плевади следващата скрита в ръкава. Yeah.